Защото ние сме нас по-скоро раз тук се тръпва това нещо 6 дни на запаха бюрото. Обаче мисля, че става секс или това трябва да стане секс бюро. Има три чисти духи. Хава се направи някаква универсална стойка. Пресни, пожелавам ти много готин монтаж от теб. Е така, но ти е супер яко да се пресваш от теб. Сори, на който монтира това видео, продължаваме. Здравейте, уважаеми зрители, вие гледате Gplay TV, а аз съм тука готов да сглобя Voltron. Сигурен съм, че много от вас искат да си вземат стойка за монитор, стойка за микрофон, за камера, нещо въже за простиране, да си окачат евентуално някой цветен телевизор около тях. Изобщо варианти има много в интернет, но те обикновено са за няколко устройства. Тоест, взимаме си стойка за едното, взимаме си стойка за другото, трето, пето, накачуваме прането около нас и всичките останали неща и се чудим къде да стъпим, защото няма място от всичките тия стойки. Именно поради тази причина Хама са направили някаква универсална стойка, която е за лаптоп, за камера и за още една камера. И за монитор. Днеска ще я разопаковаме, ще я сглобиме, ще я видиме. Ще ни върши ли работа, няма ли да ни върши работа и да, ще създадем впечатления. Започваме тук с отварянето. Имаме първото нещо, което ни посреща е Monitor Holder for Streaming Setup. Добре. Значи това е за монитора. Значи един лаптоп, монитор, много добре. Съзимаме си тук, имаме доста части. Доста неща, които може да ползваме за сглобяване. Вижте какво става тук. Едно А, едно Б, всичките тук неща. Доста стабилно. Добре, сега ще видим. Какво разполагаме тук? Уха! Я вижте колко приятно всички части са наредени. Какво е това? Това са някакви ръчичките за... Те са за... Колко се хващат? Какво става? Майко, добре. Може би трябва да започнем с... Ето това. Със сигурност трябва да започнем с това. Сега обаче, чакайте да видим. Имаме варианти такъв. Към това тук се захваща основата. Тоест това трябва да се хване ето така, тия да се развият и да се стегнат. Добре. Къде ми е 600 грама? Тук имаме за микрофона разни джиджавки. Това е за кабели. Още неща за кабели. Какво е това? Някакви болчета. Много яко. Сега ще трябва да го скъсаме. Добре, чак тази да не покъсаме всичко. Тук какво имаме? Тук имаме още една стойка. Тя може да се залепи между другото. Тук да, имате различни варианти, според зависи каква основа искате да ползвате. Може да мине това по средата, да мине отгоре, да мине отдолу. Няма и тази с залепването, няма да я ползваме. Сега ще видим. Това какво е? Това е нещо пластмасово. А! Това е за телефон, примерно. Тук имаме някакво... А, така, добре. Това разделя, тук ще влезна две тръби. Така. Какво имаме? И още имаме такива. И още едно рамо. Сега търсиме нещо, което да ни помогне да развиваме и да завиваме, приятели. Така, вижте тук сега какво имаме. Но май тия неща ще ги оставим за после. Добре, мерси, сега го взимам. Че да видим, тук прас ми подава. Вижте тук какво имаме. Това мога да разбия главата
на някой. Много е удобно. Много е удобно. Тук имаме още неща. А, това е... Това е стандартно рамо за... Примерно... Микрофон. Това ви е нещо познато. И ще го махнем това. Ето. Я видим тук какво се крие. Аха! Това па е стойката за лаптоп. Добре. Сега. Сега това мога го скриете. Сега това да стане ултра пиншиско. Имате и други варианти. Тук в книжката има. ОМГ. Значи първо слагаме едно такова. От тук си усилвате и си намалявате силата на ета хидравлика. Чакайте да ви покажем на вас. Значи това нещо има тук две релсички и така се нанизва и тук после може да се стегне, ако решим. То всъщност трябва... То не трябва да е обратно това. Няма ви на картинката, как беше? Мъча се, брат. В смисъл, не, аз се сгубих цялата, ама... Това идва наобратно някак. Даже виж, отворих, за да видя на каква картинка. Това сгуби, това беше заедно? Или... Това го сложих към това. Не, значи това е наобратно. Ето видиш, това е. Омага, да. Така, готини хора. Ребилднахме цялата схема и ето така се получава. Сега, вие вече трябва да прецените, нали, това съответно можем да го вдигнем доста по-нагоре, така че да не пречи на толкова на... там, ако си сложим таблета или лаптопа, чакайте да го развия малко. Можем да си го дигнем колкото си искаме. Съответно, цялата тук, нали, композиция, вие сами разбирате, че можете да си я моделирате, можете всяко едно от тия неща малко да ги вдигате, малко да ги сваляте. Тук кабелите, които излизат, кое е какво що. Вие си преценявате, тук си слагаме камерата, казахме, че тук може да си сложим и телефона, нали, това нещо също можете да го дигате, да го сваляте. Имате една доста гигантска стойка, това тук, така ви държи лаптопа, тук го подпира един вид, се очаква, е така се, но не се слуша. Лаптопа тук. И да, тук да ти е монитора вързан, нали, сложената VESA маунта. Тук да е лаптопа, тук можеш кабели, тук да имаш примерно микрофона, който да ти идва по-близко или там да го обърнеш това и така нататък, така нататък. Пък тук примерно да ти е камерата, която камера може да си я насочиш към тебе и така нататък. Тук тия, всяко едно от тия се стяга, може да се допристегне, всяка една свръзка се стяга с двата. Аз си помагах тук с iFixit комплекта, който също може да намерите в GPlayBG, но да, можете да имате и нещата нужни, за да направите всичко тук. И тук даже имам още някои дребни. Не знаете, винаги остава някакво болче, но е хубаво да запазим всичко, защото не се знае в кой момент какво ще ни потрябва цялата работа, но цялото сглобяване е буквално 3 страници, няма нищо по-допълнително, няма нищо кой знае какво специално. Това е Hama. Стойката за лаптоп, монитор, камера, микрофон, като камерата може, нали, да бъде слаш телефон. То всъщност може и с това дори. Може да си го направим и това чупещо. Абе, изобщо може всека Voltron тук. Да? Да. Буквално. И това си го слагаш тук и от тук си го... нагласиш както искаш да ти е телефон. Между другото, това е идея, че все повече и повече хора ме питат за съвет каква уебкамера да си купи за много малко пари, а не се сещаме всъщност, че на повечето хора телефоните ни, камерите, които имат, са в пъти по-добри от дори най-хубавите уебкамери, така че можеш съвсем спокойно да си ползваш вече камерата, която така или иначе имаш. И да, микрофони, монитори, това е едно интересно решение, което от една стойка, една основа, имаме възможност да включим доста устройства. Това беше от мен. Аз изкарах определено някакво време с тази стойчица да вържа. Какво да ви кажа, изглежда ми масивна, изглежда ми, че всичко се държи доста здраво. Естествено, ние не сме сложили нещо да я натовари,
но така аз самия, слагайки ръцете си, имайки преди, че тук съм сложил на средата на предната част на бюрото, виждате, че всичко се държи доста масивно, всичко се изглежда доста добре. Това от мен, готини хора, ако сте се изкефили на това видео, цъкнете по едно лайк, че последвайте ни в социалните мрежи и ще се видим следващото видео, в където ще сгубим жилищна сграда. Чао, чао от мен и всичко най-най.